приятели! Сега ще ви покажа как се прави грибена рибена кост. Няма да я направя цялата, но ще ви покажа как може да свършите. Така, за да направите грибената, трябва първо да си изберете кой цвят ластичета искате. Аз съм избрала розово, синьо или лилаво. Но може и да не използвам розовото. Така, слагам един ластик и го кръстосвам ето така. Ето тук. Слагам още един, който е друг цвят. Пак го слагам. Обаче този път прав. И още един прав. Всички са прави, освен от началото. После най-долния ластик, впрочем, осмицата, го откачваме горе. И другия от другата страна също и го качваме горе. Ето така се получава. Така. Оправяме си ластиците, защото някои може да са заплетени. Така. Взимаме друг ластик и го слагаме отгоре. Стават 3 ластичета. Отивам отдолу и взимам ластиците. И от двете страни. Ето така се получава. И ще правим грибно нещо. До сега каквото съм направила, си го правям. Имам още един ластик и го слагам. Сплитам. Ето така. Ще изплетем още малко и ще ви покажа как може да завършите. Взимаме още един. И изплитаме. Последен път ще ви покажа. Така, като изплетете достатъчно за вашата ръка, взимате една кукичка. Сега ще намеря. Ето, такава кукичка. Ще покажа все едно е края на грибната. Ето. И от двете страни, като от грибната, ето тази част я закачате. Ето така. Е от едната страна. И другата част, която е от тук, когато вече спрете, си решите, че вече е достатъчно за вас. И закачате ето така. И грибната закачена. Все едно е ето така. Това е едната част, това е другата. Закачате куката ето така. До нови срещи!